Здравейте! От време на време попадам на много интересни инструменти, които могат да бъдат полезни и за вас. И затова реших да направя един такъв курс, който да показвам какво точно съм намерил, как го използвам и ако вие намерите този инструмент за полезен, наистина ще се радвам. Първият инструмент се нарича Mention. Ще покажа точно сайта му в края на това видео. И той служи за мониторинг на това какво се случва с вашия бранд или определена ключова дума или пък каквото си щете в интернет, в най-различни канали. Както виждате, каналите са посочени тук. Има блогове, има Facebook, форуми, новини, видео, веб, има Twitter, има и още най-различни канали, които аз съм изключил нарочно, защото не искам да ги следя в момента. Задаването на нова ключова дума е много лесно. Натискате на големия бяло син плюс, задавате си нова дума, примерно на български какао, отново какао, т.е. първото е името на кампанията, да речем, следващото е точно каква дума, избираме езика да бъде български, махаме английски, натискаме Save и запазваме отново. И сега, както виждате, излизат някакви много интересни резултати за думата какао. Тъй като аз искам да ви покажа повече неща, ще използвам бранда, който вече е разработен. Значи, въвеждайки първи път някаква дума, виждате, че програмата започва да търси в най-различни канали и ще отнеме около 15 до 20 минути, за да се апдейтне цялата информация. Добре, ето сега сме в основния прозорец. Това мърда много. Имаме програмата разделена на 3. От тук може да видите каналите, както и да настроите всичко, което желаете да правите с програмата. В средната част, ето тук, се вижда самото споменаване. Когато кликнете на някоя от тях, в тази част, третата част, се вижда самия блогпост или Twitter. Може да кликнете на този URL и да отворите браузър различен от програмата. Така, в долната част можете да видите, ето тук, можете да видите, че аз имам този акаунт, например, че той е 500 споменавания на месец и колко са ми останали в края, като безплатният акаунт е на 1000 споменавания на месец, което е съвсем нормално. Другата интересна черта е, че можете за всяка дума или бранд, може да избирате различните канали. Ето, може да видите тук, че има Web, Facebook, Twitter, новини, блогове, видео, форми, дори картинки, изображения. Аз нарочно съм спрял тези два канала, защото има страшно много трафик за този бранд и аз в момента не искам да ги следя. Другото интересно нещо е, че можете да задавате задачи. Примерно, ако вие сте някакъв менеджер, който иска да зададе някой от екипа, в който вие сте шеф или част от екипа, иска да следи само определени неща, можете да зададете задача на човека, който ще следи тези неща, да зададете определен канал или да зададете част от споменаванията да бъдат проследени или да бъде отговорено на тях. Това е в общи думи, може да го разгледате и ако го харесате, ще се радвам да ми напишете някакъв коментар. Благодаря и